Точно към класирането ще погледнем в следващите секунди, за да видим, че ЦСКА събра 54 точки. Отгоре се покоставаше с 50 и все още задавахме въпроса, може ли ЦСКА 1948 да се прибежи до тези отбори? Отговора щяхме да получим още в следващия кръг, но за това след малко. Иначе, погледнете битката за топ, т.е. не за топ 4, по-скоро за четвъртата позиция между Локомотив Пловдив, Черно море, Славия, Левски и Арда, като включително последните три отбора бяха със равен актив от точки. Гледаме към последната позиция. Там Спартак Варна беше на 4 точки от Хебари Пирин и съответно на още повече от тима на Септември София. Какво предстоеше за отборите в следващия кръг? Може би най-важният матч беше за сега поне в Бистрица. Ще видим дали няма да бъде преместен на Национален стадион Васил Левски, макар че такива индикации няма, въпреки желанието на ЦСКА. Става въпрос за сблъсъка, който ще наблюдаваме на 12 март в 16:45 в неделя, като пък в битката за титлата отгоре също има препятствие, което ще бъде интригуващо, но ще бъде вкъщи отново, този път срещу Черно море. Левски пък играе срещу Ботев Враца Врачани, напоследък създаваха проблеми на сините. Можеше ли да се случи по този начин и в този кръг? Уважаеми зрители, имахме и имаме страхотно обещание, че 23-я кръг ще бъде точно толкова интересен, колкото беше и 22-я. В него паднаха 20 гола. Можеше ли това постижение да бъде подобрено? Ще разберем съвсем скоро. До скоро!